на 9 и 8 минути. Добро утро, България, където и да си. 31 март, четвъртък е, в последния ден на този месец. Значи има някакво значение за нашите гости, кой ден е. Имам предвид за нас, че сме ви поканили днес. С колегата Речев посрещаме Велин Керков и Джейн Димитрова. Добре дошли. Добро утро, благодаря за поканата. Имате прекрасна идея, която аз прегръщам с двете си ръце. След време може да имам и три, така както върват нещата, но това е в рамките на шегата. А темата ни е за това как да намалим разхищението на храна. Вие, двама млади хора, вероятно също сте били тревожни по този въпрос, както аз. Но аз за сега работя само в личен план. Опитваме се вкъщи, в нашето домакинство, максимално да използваме храната. А не малко. Без да се изхвърля, да. Да. Но вие сте направили нещо много повече. Foodobox е приложение, което помага на хора, които адски се дразнят и се притесняват и си дават сметка за това, че тонове храна се изхвърля безполезно и отгоре на всичко, че и вреди на околната среда, да направят нещо по въпроса. Как помага Foodobox? Как работи? Ние разработихме мобилно приложение, през което крайният потребител може всеки ден да види къде около него се предлага храна от различни видове заведения. Храна, която е останала непродадена, но абсолютно годна и вкусна и прясна. И крайният потребител може да запази тази храна през Foodobox и да отида вече на място в обекта, в часовия диапазон, обикновено към края на работния ден, за да я спаси, като плати около една втора от тази цена. Средно 50% намаление. Да, и като я плати, вземе какво? После си я хапва вкусно, после хапва, да, за семейство, с приятели. Дайди, ако и на него му дойде много храната, на какво трябва да направи? Винаги съществува този риск. Той трябва да... Да. Реално българина е на първо място в тази класация в Европа. Ние свърляме около 90 кг на година и голяма част от това разхищение е в домашни условия. 90 кг на домакинство, може би. Може би така е. Генерално на човек, усреднено на човек, да. Ето, сега представи си го, колега Райчев. 90 кг храна ти изхвърляш от ръчно. Аз лично не изхвърлям. Ами, съмнявам се. Почти нищо не изхвърлям. Два пъти колкото си. Да. А всъщност голяма част от разхищението става и в ритейлерите, и в големите магазини, и в малките сладкарници, и там е там, където ние успяваме да влезем, защото няма как да сменим менталитета на хората, но поне с бизнесите има как да ги структурираме по-добре. В Западна Европа, например, магазините оставят отзад храна, която е почти, да речем, има още малко да изсече срока на годност, те оставят и бездомните хора или по-бедните. Но това също не ти гарантира използването на тази храна. Да, там е проблема. И тук някои заведения споделят, аз вечер оставям храната в една торбичка на улицата. Да, обаче на следващия ден и откриваш тази торбичка с подгизнала храна от дъжда, непипана, защото да. Никой не я е взел, защото хората не знаят, че там се предлага храна. И там е проблема. И ние даваме информацията на крайния потребител, за да я спаси. Foodobox, какво правим? Аз мога да си го свалим, нали така? Да, реално е, можете да си го свалите и за iOS, и за Android. Безплатно е. Добре, а хората пък, които имат излишък от храна, как го правят? Тоест, мога ли и аз да кажа, имам излишък от храна? Да, бизнесите могат да влязат в сайта foodobox.com и в секция регистрирай бизнеса си, попълват телефонен номер, адрес на обекта, име на обекта и ние веднага свързваме с него. Регистрираме го в рамките на деня, безплатно, и може да започне да продава и да спасява храна още в същия ден, като ангажираността е минимална. Нищо не се изисква от бизнеса, освен да прояви инициатива и просто да се регистрира. Тоест, вие вършите цялата друга работа? Да, всичко е автоматизирано, леснено. Да. От кога работи Foodobox? Вече към 7-8 месеца някъде. Добре. Да. Толкова. Дайте някакви, не може да не сте си правили статистики. Цифри. Говорими в цифри. Ами не, защото това е вече достатъчно дълъг период, повече от година. Така е, да. Ние всъщност бяхме много впечатлени, понеже в началото малко по-трудно вървеше. Доста често срещнахме, най-вече при бизнесите, проблеми от сорта на това няма да работи, никой няма да иска да си купи такова нещо. Обратната връзка каква е? Айде да започнем от бизнесите. Да, обратната връзка в началото на бизнесите, имаше много, които се
изключително отворени към иновации и това бяха първите ни наши партньори. Те видяха, разбира се, че това работи, тъй като това е модел, който работи в Западна Европа, в Америка, навсякъде, много, много добре разпространен. И лека по лека започнаха да се обръщат нещата, така че самите бизнеси да виждат, че има смисъл от това, което ние правим, че им успяваме да вкараме нови клиенти за тях в самите им заведения на... И да им оживите мъртвите часове, грубо казвам. Така, да, но и най-вече да им спестим разходите около брака, тъй като в България поне, когато има брак, това са допълнителни разходи около данъци, които имат да се плащат. Също така трябва да се викне специална фирма, да се извози тази храна, тя трябва да се унищожи. Всичкото това са парникови емисии и проблеми за всеки един от нас реално. И натоварено за самия бизнес. Да. Като разход. При клиентите беше доста по-лесно. Там хората, тъй като имат да си просто да си свалят апликацията и да я пробват, там съответно имахме много проблеми около технологията, но лека по лека ги оправяме всичките. Аз използвам всеки възможност, за да се изгина. Ами някой път апликацията не работи или нещо друго. Чисто технологичен сайт да падна. Да, аз използвам всяка възможност да се извина на тези юзери и да им благодаря, че все още са с нас. В момента всичко работи перфектно. Да. И успяхме да съберем 10 000 потребителя в момента. Сега все по-бързо и все повече хора се присъединяват към нас. Спасяваме в зависимост от времето, от ситуацията, от война, от COVID. Нали? Всичко това нещо влияе на колко човек е готов да излезе и да си купи нещо, но успяваме да спасим към 10-15 кг на ден. 10-15 кг на ден? Да, това прави към... Това не е малко. Към 30 на кутии, тъй като една кутия средно е половин килограм. Mm-hmm. Да, така че зависи от размера. Вие сте ни донесли нещо? Да. Това, например, е кутия от наш партньор. Барчета, които са здравословни. Подай го, да. Вземете го при вас. И съвсем за да можем скоро да го покажем на камерата. И ми стича срока на годност. Не съвсем, има доста време. До май месец. Има, да, един месец още. Но всъщност производителя в случая има цяло пале с такива барчета и се намира в затруднение да ги продаде. Явно е нов продукт на пазара и много често опират до нас. Както производителя млечни храни, напитки, такива видове, сладкиши, абсолютно всякакви. Добре. Това също е като препоръка към наши слушатели в момента, които имат проблеми именно точно с това нещо. Включително вие им помагате и с реализацията на продукцията. Да. През приложението. Но има, например, понеже в големите вериги има много такива стоки с наближаваш срок на годност. Да, ние се стремим да работим и с хранителни магазини, където всъщност най-много храна бива изхвърлена. Вече имаме няколко супермаркета, които са се регистрирали в платформата. Надяваме се скоро и някой от големите вериги да задейства вътрешните процеси и да се включи в платформата. Така че помагаме вече на няколко хранителни магазина, които предлагат млечни продукти, меса, да, пакетирани стоки. Да, понеже говорим за големите вериги, те вземат от производителите и те всъщност производителите губят самите производители. Поне те не им плащат веднага, след като се продаде стоката им тогава. Така че трябва да се насочени към производителите, които пък зареждат големите магазини. Се връщат към нас, след като някоя верига им е върнала партидата от, примерно, сирене. И това сирене се озовава при нас, където се предлага с 50% намаление. И имаме, примерно, 2 седмици да продадем цяла партида. Да се реализира цялата партида. Да. Случва ли се това? Случва се постоянно. Постоянно. Да. Добре. Къде е, как да кажа, бизнес случая във вашия вариант? Ние се издържаме благодарение на една малка комисионна, която удържаме при завършена продажба. Uh-huh. На практика, когато клиента отиде и си купи една вкусна кутия изненада, плаща вече намалената цена и ние удържаме комисионна на тази намалена цена. Uh-huh. Не е голяма печалба, но се надяваме един ден, когато правим огромен обем от спасени кутии, малко повече да имаме по-сериозен приход. Да. Разчитаме също така и на инвестиция. Да, да, нормално е. Затова ви питам, защото за да функционира нещо добре, то, разбира се, трябва да почне да се изкарва парите за вашето усилие, труд и идея най-вече.
Дайте пример, дай да отворим приложението сега. Частно съм си го свалил, си го свалих сега след ефира. Ами, добре, в момента, например, ние сме на Дундуков. Трябва ли да ми е включена локацията? Вероятно, трябва да ми е включена. Добре би било да е включена локацията, особено ако се намирате извън София, тъй като ние работим и в Пловдив, и в Варна, и в Това беше важно да го кажем, ето така. Да, и в противен случай ще видите оферти от София, за което съжалявам. Тук е центъра, тук е всичко. От тук сме започнали реално. Да. Но всъщност ето в момента сме на... Аз има ли къде да го покажа? Ето каква е тая камерата, да? Да. Се намираме на Дундуков. Да. И до нас има колко е? 4, 5, 6 в момента заведения, които са на walking distance, както се нарича. Пешеходно... Чист български. Да. Чист български, да. Пешеходно разстояние, от което можете да си вземете кутия изненада. А те са се регистрирали в също в футбокс? Да. Така. И къде, как са маркираните? В това зеленичкото ли кръпче? Всичко е зеленичко. Да, всичко е зеленичко. Това означава, че предлагат кутии и в момента можете да си резервирате кутията. Така. И примерът какъв е? Как избираме първи резултат? И, например, избирате чичоне. Така. Където в момента се предлага в твоята кутия изненада, най-често ще откриеш сочен сандвич, здравословна салата и канола. Така. Ние всъщност, това е важно да бъде уточнено, ние предлагаме кутии изненади, добре, в които нашия партньор не е задължен да каже точно какво ще сложи днес. Това е направено за улеснение най-вече на партньорите, тъй като е много трудно всеки ден да предвидиш какво точно ще бъде изхвърлено, как ще бъде изхвърлено. Така. А за улеснение на потребителите сме добавили филтри, които те могат да изберат дали да е вегетарианско, дали да е веган, дали да е ястие, печива, хранителни продукти. И по този начин да селектират горе-долу какъв тип храна искат. Добре. Имайки предвид, че човек знае в кое заведение отива, знае какъв тип храна си е избрал, това почти винаги подсигурява и това, че ще получи нещо, което иска. Така че, ето сега, например. Примера какъв е сега? С чичоне. Да, какъв е примера? Вътре ще откриеш сочен сандвич, здравословна салата и канола. Така. Но какъв сандвич, каква здравословна салата и мисля, че имат един тип, а не два типа каноли. Да, можете дали ще е видите... дали е ванилия. Да, и обикновено има снимка. Той, винаги има снимка, но обикновено на нея ще видите и какво се предлага в деня. И така ще можете по-лесно да се ориентирате. На каква цена? В момента това е кутия, която иначе би струвало 17 лева, вие ще вземете за 10. Добре. 40% отстъпка. Да. Само че след определено време, нали? Между 3 и 7 часа. 3 и 7. Не е къс диапазон, удобно е след работа човек да се разходи за късен обяд, следобед на закуска. А всъщност това също е много важно, защото тъй като ние сме в последния цикъл на храната, нали, буквално това са храни, които днеска трябва да бъдат закупени или ще бъдат изхвърлени. Така. Самото заведение определя между колко и колко часа да пристигат клиенти наши, за да може вече да почне да предлага на тях тази храна. Не е целодневно. Макар че имаме и обекти, които са абсолютно целодневни. Например, сладкарниците, те постоянно имат торти в обращение, пристигат нови, правят се нови и се изчистват тези, които са малко по-застояли на вече на 2-3 дни. Но въпреки това много вкусно. Да. Добре, нека само да кажа на нашия видеорежисор Чарли Варийски да покаже десктоп версията. Нали това е той червено. Това червено. Не, или не е това? Фудбокс. Така, а това е фудбокс. Аха, да, добре. Това е една фирма за доставка на храна. При нас няма доставка, взима се на място. Окей. А това е друго също. Да, foodobox.com. Добре. Аз пък BG съм написал. Да, като десктоп версията е с блог, където може хората да. Това беше важно, обаче, ето, че направихме тази грешка, защото доста хора биха могли да се объркат с най-различни портали, които доставят храна. Нали? Да, да. Не е това тук идеята. Ето го. Foodbox. Това сме. Ние това, между другото, са примерни кутии от различни наши обекти. Клиенти, които са си направили закуска или в случая вечеря с такъв вид кутия изненада. Добре. Това е фона, имаш предвид снимката. Да, фона отзад се виждат. Ето имаме шоколатиери, които предлагат ръчно направени бомбони. Заведения предлагат круасани, останали от закуска, например, или от обяд.
но имаме и заведения, които си предлагат и храна сготвена, като Crazy Diamond, където отиваш вечерта, взимаш си супа, взимаш си нещо друго, което е останало. Така че да не... Защото аз лично не харесвам толкова много сладкото, повече съм фен на соленото, но има и това разнообразие в нашата платформа. Добре. И дайте пример, това, което ми разказахте за един корпоративен клиент. Какво е направил? Да, наскоро си партнирахме с Bosch, една голяма корпорация, която ни подкрепи в това да правим дарения на храна. На практика ние купувахме кутии, които са останали в излишък в приложението Foodbox и ги дарявахме в фондация Светът на Мария. Mm-hmm. Купувахме сладкиши, печива и в фондацията много се радваха на тази храна. Хапваха за следобедна закуска. Ама те ви помагат финансово да купите храна? Да, точно така. Те покриваха разходите по закупуването на тази храна. Ние покривахме целият логистически елемент. Реално в България е доста трудно да дариш храна. И всъщност Bosch видя през нас възможност как хем да подпомогне хора в недостойно положение. Неравностойно положение, да. Хем и да им е изключително лесно и приятно за тях, тъй като всъщност те офлоднаха към нас цялото това дарение. Добре, това беше да дадем пример, да, и за големи компании, как биха могли да се включат. Също така предлагаме услугата корпоративна закуска. Например, има една фирма Баринга, в която има оговорка да доставяме закуска и доставихме закуска според бройката хора, които този ден ще присъстват на живо в офиса, което е рядкост, и според избора на храна, която те биха хапвали. Mm-hmm. Така че това е услуга, която предлагаме в София, скоро и в Бургас. И е готин начин фирмата да стане по-устойчива, като направи избор да хапва спасена храна. Има заведения, които работят само на обяд и тази храна може би остава храната. Да речем работници от близките там предприятия, гаражи и така нататък се хранят в индустриалната зона, говоря, и те вечерта не работят. Сигурно им остава храна, която може по същия начин след обед, след 2 часа и половина, 3, При, в бюфети, в шведски маси, в хотели остава, с които ние също се опитваме да работим. Даже сега май в Варна ще са първите ни хотели, в които ще се свържат, тъй като колкото по-голямо производство имаш и което е по-краткосрочно, като например бюфета, да, толкова по-голяма възможност имаш да ти остане и ти тази храна няма какво да я правиш. Много така, не е правилно да се продага на другия ден тази същата храна. Ами не е правилно, разбира се. То си има изисквания специално за ресторанти, за... Да, и ние им предлагаме възможност на тези бизнеси как да реализират печалба от тази непродадена храна. Добре, благодаря ви. Foodbox, това за радиото, нали, все пак да уточним, а иначе хората виждат. Свалете си това приложение, проверете го, разгледайте го. Най-вероятно би могло да ви свърши работа и бихме могли да спасим още и още храна от изхвърля. Най-малкото. Да не говорим за всички други последствия, които има неправилното изхвърляне, съхраняване и изгаряне или не знам си какво на храна. Джейн Димитрова и Велин Керков от Foodbox ни разказаха нещо много интересно, напредничаво. Желая ви успех и все повече и повече да има свалящи приложението и ползващи го, разбира се. Благодаря ви. И ние на това се надяваме. Благодаря.